Здравейте, машини! Аз съм Радото и днес ще ви представя мистериозната група Шептящите. След техният доста кръв дебют с убийството на Джизъс, пораждат много въпроси, особено след края на последния епизод. Където в края видяхме лидерката им Алфа. Конкретно, кои са те и защо са толкова страхуити? На този въпрос ще ви отговоря днес и на още доста неща. Нека първо ви запозная с тяхната идеология. Те са група от хора, които смятат, че предишният свят и човешките ценности са се изхабили. И вече единствен начин за оцеляване е да станат едно с мъртвите. Шептящите смятат, че света вече принадлежи на броящите и всяка една съпротива е напълно безмислена. Те получават прякор с шептящите, от това, че си шепнат, когато се разходят измежду броящите. Шептящите удират кожата на зомбитата, с цел да са незабележими, както за броящите, така и за всички хора и техните врагове. Лидерите им са двама, Алфа и Бета. Алфа ни е представена в комикса като хладнокръвна жена, която не се бои от нищо, но е повече по тактическите и предвидими неща, докато Бета е повече по полевите работи. Те обичат да влиза в директен сблъсък и никога за него не е проблем да е на бойното поле. За разлика от всички други шептящи, Бета никога не си сваля кожната си маска, което предава леко хорор усещане в негово присъствие. И като цяло шептящите успяват да донесат нужния страх и усещане за апокалипсис от доста време насам. Между комикса и самият сериал има известни разлики. Първо на първо, заради напускането на актьора Андрю Линкъм, събитие с шептящите не се провежда 2 години, а 6 години след войната с спасителите на Ниган. И второ, това го правят с цел да покажат как Джудит е пораснала, т.е. ефтината пародия на Карл. За сега толкова, мисля, че успяват да заяснят достатъчно неща за шептящите, като очаквайте до края на този сезон да видим страхотни и лично според мен доста интересни неща, като войната с шептящите, която започва веднага след отвличането и убийството на ключови хора от сериала. Надявам се видеото да ви е харесало, ако е така ви подканам да ме подкрепите чрез лек донейшн чрез PayPal, като така помагате на мен и развитието на канала ми. Линк в описанието. Това от мен и до нови срещи, ще се видим в следващото видео.